Вебер. С грижа за вас. Здравейте! Днес ще си говорим за стъклотекстилни тапети. Едно чудесно решение на въпроса как да се справим с пукнатините по стените и как да ги предпазим от механично увреждане. Искаш да ми кажеш, че стъклотекстилните тапети са по-добро решение от шпакловането? Да, точно това искам да кажа. Шпакловането е временно решение, тъй като пукнатините продължават да работят, освен ако не използваш армираща мрежа, която отново трябва да се шпаклова, което е бавен процес, изисква време, скъпо е, а и със сигурност ти трябва майстор. Докато стъклотекстилните тапети ще можеш да залепиш и сам. Това е много в стил Караджов. Бързо, лесно, полезно и красиво, разбира се. Да, така е, но по-важното е, че е в стил Вебер. Преди да преминем към директна работа, трябва да почистим добре основата от лесно отделящи се частици и да я обезпрашим. После, с помощта на нивел и молив си улесняваме живота, като дърпаме на стената една вертикална линия, по която да се водим. Първо поставяме коляното и след това за чист бицепс. Поне 3 пъти. Това бяха 3 серии по 2 повторения, а сега започваме да мажем. Преди употреба разбъркайте лепилото с електрически миксер на ниски обороти за 1-2 минути. Ако основата е силно попиваща, преди полагане на лепилото грундирайте с Weber Prim Grunt In. След това нанесете обилно лепилото с валяк с дълъг косъм директно върху стената, като го разнесете равномерно. Не жалим лепилото. На богато. Веднага след нанасяне на лепилото, преминаваме към лепенето на тапета, преди то да пресъхне. За правилното залепване на тапета за стената ще се доверим на предварително начертаната вертикална линия, която ще ни води. Вече фиксираният тапет се обхожда с суха и чиста кърпа или пластмасова шпатула, за да изкараме въздушните мехури и да постигнем пълен контакт между лепилото и основата. Не се притесняйте да погалите тапета, стига да извадите въздуха под него. След като лепилото е изсъхнало напълно, вече можем да подрежем и излишните аванси на тапетите. Накрая стигаме и до боядисването на тапета с декоративната интериорна боя Weber War Satin. Тази боя е особено подходяща за крайно покритие, отличаваща се с висока износоустойчивост и сатиниран ефект. Освен това притежава добра покривност и се изпъва добре. Сега вече можем да започнем с боята. Боята нанасяме с четка или бояджийски валяк. След като покрием цялата повърхност, изчакваме слоя да изсъхне и нанасяме втори финишен слой. Това, което трябва да знаем за стъклотекстилните тапети, е, че те се използват за покритие на вътрешни стени преди боядисване, за армиране на напукани основи или стар латекс, както и за висока износоустойчивост и създаване на декоративна текстура. Караджов, прав беше, тези стъклотекстилни тапети са страхотни. Те са бързи, лесни, практични и може да ги боядисваш много пъти. Ами Вебер, колега, те хората са го измислили. Вебер. С грижа за вас.